Приказка за априлското въстание и героите на България. Имало едно време, в едно прекрасно кътче на света, България е един народ, който живеел под тежкото иго на Османската империя. Хората там били добри, работливи и силни по дух, но мечтаели за нещо по-скъпо и от злато – за свобода. Дълги години българите чакали, търпели и се надявали, но някъде в тъмното се раждали лъчите на свободата. И първи от тях бил един човек с голямо сърце и огнен дух – Георги Раковски, будителят на българската воля. Раковски бил като баща на революцията. Той пръв събрал смелчаци и написал планове как българите могат да се освободят. Наричали го идеологът на революцията. Той казвал: Българио, ти имаш чеда, които ще умрат за тебе. Дошло времето на апостола на свободата, Васил Левски, който събуди народа. Той бил човек като никой друг. Не вярвал в чудеса, вярвал в народа си. Пътувал от село на село, от град на град, по планини и долини. Създал тайни комитети и мрежа от храбри българи, готови на всичко. Той мечтаял за чиста и свята република, където всички ще са равни и свободни. Левски казвал: времето е в нас и ние сме във времето. Но бил заловен и загинал като герой. Народът плакал, но искрата вече била запалена. И тогава, след Левски и Раковски, се изправил нов герой – Георги Бенковски. Млад, буен и смел, той станал водач на въстаниците в 4-ти революционен комитет. Най-силният от всички. С белия си кон и гордо знаме, Бенковски обикалял с прочутата си хвърковата чета, бърза и смела, като буря в планината. Когато априлското въстание избухнало, преждевременно на 20 април 1876 година в Копривщица, именно хората на Бенковски вдигнали знамето високо. Панагюрище станало столица на въстанието. Народът пеел и плакал едновременно, защото знаел, това е борба до смърт. Въстанието се разпростряло като пламък от Копривщица през Панагюрище, Батак, Перущица, Брацигово, та чак до Родопите. Но силите били неравни. Османската империя изпратила огромна войска и жестоки баши-бозуци. Села били изгорени, хора избити, а храбрите българи поробени отново. Георги Бенковски загинал предателски, но с името си останал безсмъртен. Батак станал символ на мълченичеството, Перущица на гордост, а цялото въстание на геройство. И въпреки че въстанието било удавено в кръв, светът прогледнал. Поетът Виктор Юго, журналистът Макгахан и много други хора на правдата в Европа разказали на всички за българската трагедия. А след 2 години в руско-турската война България тръгнала към своята свобода. И така завършва приказката. Но не с край, а с урок. Там, където има Левски, Раковски, Бенковски и цял един народ готов да се жертва за свободата си, никой не може да унищожи духа, защото свободата не е просто дума. Тя е мечта, смелост, жертва и любов към родината.